Министерският съвет, парламентът, националният омбудсман и ресорните комисии са запознати с казуса, посочи кметът на община Кюстендил Петър Пълнов. И всички гледат в недоумение. Как е възможно без каквото и да била информация, каквото и да си поръчал и каквото и да си приел да се стигне до подобно. Практика, разбира се, запазвайки независимостта на съдебната система, но знаете, че мисля, че с изрично пресъобщение беше потвърдено от местния съд, че ние сме осъдени точно не на договорно основание, основателно обогатяване, за което благодаря на колегите, че коректно се отразили, след като закона позволява да бъдеш осъден. Нищо. Представете си, аз с това и дах този пример. Поканите някой да ви изцикли паркета, на другия ден идвате, паркета е изваден, налепенете рекорд, мебели и ви казвате, чакай колега, тук не ли дойде да циклиш. А, това е стар паркет, 21 век, тарикот, взимай си тарикот. Не, то не може да се отлепи. Плащаш, съда ви осъжда, плащате. И тук в случая не плащам с лични пари, ние плащаме с обществени пари, с стотинките, които събираме от всеки наш съгражданин и всеки наш сънародник. Само ден след като стана ясно, че сметките на община Кюстендил са запорирани. В резултат на алармиране от местната администрация, институциите, имащи отношение по казуса, са реагирали. Започвам с благодарности към ръководството на Министерски съвет за незабавната реакция. Вчера са отпуснати 1 милион лева на община Кюстендил, с което веднага ще бъдат възстановени средствата за несправедливото ни осъждане, за неоснователното ни обогатяване. Така че ще предоставим в момента, в който постъпат средствата по сметките на община Кюстендил, веднага ще бъдат погасени тези плащания и дори ще компенсираме част от разходите си, които са за тази годишното асфалтиране, така че ще можем да започнем годината на чисто. Така че благодаря на колегите, на министър-председателя, на финансовия министър, на всички, които оказаха подкрепата ни веднага, разбира се, на областния управител, колегата от парламента, господин Калфин, всички, които ни подкрепиха в този тежък момент. Предстои ни и сериозната работа от тук нататък по промяна на законодателството. Знаете, че ще бъдем настойчиви и всички кметове са изключително амбицирани и мотивирани, защото много общини са пострадали. Се оказва, отчуден съм до сега, че не е повдигнал въпроса, но явно, че има възможност за спекулации съобразно разпоредбите на българското законодателство. Добрата развръзка е факт, а инициираната промяна в законодателството трябва да не позволява да се случват подобни казуси. Кога обаче промените в законодателството ще станат факт, предстои да разберем.